Здравейте! Намираме се на едно от полетата на фирма Simagro 1, която закупи от нас безредов хедер за слънчоглед на украинската марка MANS. И с това използвам момента да поздравя изпълнителния директор и собственик на фирмата MANS Станислав Александрович с това, че станахме негови партньори и продаваме в България неговите хедери. Фирма Simagro 1 закупи поредна от нас машина за предстоящата кампания Жатва на слънчоглед и отново се довери на нашите висококачествени машини. Тук в момента може да видите безредов хедер за слънчоглед с работна ширина 5,6 метра или по-точно 8 реда по 70 см. Няколко думи от нашия клиент и приятел, бих казал вече, Симеон. Накратко да разкаже какви са впечатленията от работата на самия хедер, до момента с какви други е работил, защо предпочете този тип хедери и с какво го превъзхожда сред останалите. Ние до сега сме карали на тая комбайна приспособление за прибиране на слънчоглед 6 редов на метал агро. Решихме да вземем безредов хедер с 8 реда, като едно от нашите условия беше да се постигне качество на прибраното зърно и съответно не малко играе ролята на скоростта на прибиране и оттам води и до декарите. Значи качеството на зърно, на прибраното зърно се вдигна на много високо ниво, тъй като вкарва само пити. Натовареността на почистващата площ на комбайната олекна много и се повишава скоростта с около 3-4 км в час. Нали, както каза и Георги, сега вече караме с 8 реда, не с 6. И въпреки това караме по-бързо. А с другото карахме с около 5. 5,5, а тук караме до 7-8 км в час, като качеството на прибраното зърно е много добро. И едно от предимствата е елементарно за лека поддръжка, за поддържане елементарно. Почти нищо не се прави по него. Сутрин обслужването е много леко и от това не знам какво да искаме, само да караме. Благодарение на зъбното валче, разбирам, че само питите. Само питите прибира и това е много голямо предимство за комбайна. И за скоростта. Оттам вече идва и скоростта и, както казах, с разликата е с 3-4 км отпреди плюс 2 реда. Дори на по-висок добив може да се регулират и оборотите на шнека. Могат въобще, никакъв проблем не е. Това става по хидравличен път. Точно така. От кабината на водача и също така можем да повдигаме мотовилото нагоре-надолу благодарение на джойстика, който е вътре в кабината. Много е лесно за обслужване и, дето се казва, само трябва да се кара. Това е нашата цел към всеки един фермер, клиент наш, да смекчим неговата работа, да я улесним, поддръжката и резервните части да бъде все по-малка и все повече добри коментари. И благодарение на добрите думи, казани от наши клиенти, затова в продължение на трета година, трети сезон продаваме този тип хедери и сме изградили добро доверие на пазара. Само да покажем задвижването на самия хедер, по какъв начин става, за да видят нашите зрители. Имаме Schumacher режещ апарат, който е на немската фирма Schumacher, модел ProDrive. Точно при този модел, както е конфигуриран за марката John Deere, тук имаме по-голям диаметър на шайбата, определен брой зъби на зъбното колело и вече дължина на ремъка. Ако решим да бъде с друг комбайн, подменяме тази шайба, подменяме зъбното колело и задвижването, което става хидравлично на самото мотовило, подменяме мултикапа. Другото, което превъзхожда модела, е хидромотора на италианска фирма. Тук виждаме задвижването на мотовилото непосредствено с хидромотор. Виждаме и задвижването на валчето, зъбното, което избутва теблата
И при евентуално по-нисък добив и по-ниски тебла и по-тънки, имаме опцията да се регулираме ширината на междуредието. Самия лифтер на 3 болта, стесняваме тук разстоянието и минимализираме загубите.